Здравейте, аз съм Шарох Екси, както виждате, днес играме GTA 5, само че с две хора. Две на две и затова пускам така или че няма много хора. И така, да видиме. Аз съм с Вито в отбор. Започваме с пистолет. Ека бъдем диджей, защото вярвам, че ще спечелиме. Пък да видиме. Кво? Насериозно ли се прави? И сега ще унищожиме. Между другото хора, не забравяйте, че тази вечер от 21:30 започваме с субстримчето, който иска да идва, а сега е време малко да ги разчупиме. Добре, тук има оръжие, мале, това нещо май може да гръмне. Чакай, пич, замисли малко оръжие. Кой ще кажеш? Като дъз бе. Аз мога да се ориентирам къде се намираме. Ау, тук има някой. Rest in peace. Ще ги чека ли ме ли? А? Кой ще кажеш? Давай мен! Това е нашия шанс. Go! What? Тя ги спамва в нашата база. Чакай ти да ги гръмнем за всеки случай. Не искам да му унищожат по този смешен начин. Wonk! Ужас. Жалко, че няма много хора. Също това тук трябва да бъде... Ау. Брат, не мога да те оцеля! Съжалявам. Пюс! Дайте. Чакайте бе, горе ли трябва да бъде крафта? Момент. Това ако не се лъжа, трябва да бъде шорта. Но аз крафта тук не виждам. Оф, да знам, здраве да е. Някакъв по-променен да сте. Аха, там ки мернах, така. Sneaky beaky like. Ох, чай, тото пич мога да го взриви това по принцип. На килстрик съм! Текила без да умирам, найс! О, боже, обаче тоя наше умира. Къде си мен? Той е кил. Само две минути ги мъчиме. Да, вече съм на брутален килстрик. Тън-дън-тър-дън-дън-тър-дън-дън-тър-дън! Уоу! Аааа, той ме бомандира! Ах ти мошенник такъв! Дай тука! Ехе, колко много амуниция. Аз мога да взема и помпа и да се бам с тях. Има снайпер, но реално тука няма нужда от снайпер, това да е близо е. Ще ги кера ли тайга? Да, то сме само двама човека, ще го кера това. Напа за мене. Ехе, то спич. Ми се видява взор. Това моля го прескоча. Не мога. Лохак, активейтен! Аз го знам, че тук обаче не мога да го убия, за жалост. Той един я го изгубих. В гръб. Ще мога ли с нож? Нямам нож обаче. Ай, той умря да е. Другия вариант е с ръце, което ще бъде мизерно. Ръшваме! Don't stop, push. Приятел, в гръб те хванах. Double kill, easy peasy. Връщаме се нататък. Тук ще ги правим кайма. Оу, с снайпера беге доката. Беге дока, много си лош бе. Чайте си взема... Така. Мисля, че това ще бъде easy game за нас. Поне така предполагам, 11-5 е резултата. 5 минути са минали, така че... Напъменове! Тук ще моля да ги убия. В принцип ще мога, ама трудно. Човек каза, че припадна. Това не беше добра идея. Идва. Давайте и другия, лате. Смених си оръжието, това май... Постара, бе! Много тъпо ме убиха. Много дали, че ме спална са. О, фак. Асистят, сериозно.
Взеха ми мазен кил. Телефона ли ще се получи, бе? Топич бяга. Аха. Броня! Да му вземе и доларчето. Аз пак започвам да събирам пари. Пак ще видим, мога да направим туник на колата ни. Защо пък не? О, за тях съм. Защо бе мен? Защо го уби? Са къде да го търся? Ами кажи, къде да го търся? Ей тука. Това спре така. Бум! Фак! Защо АВП-то не убива, бе? Оф, това не е никак реално АВП, какво ще кажете? Как мислите, това не е реално АВП? Леля си им толкова много неща. Сега врастях с помпата. Просто... Дуф, дуф, дуф. Сега ще видите, ще ги напълна. Тя е много силна. Чайте, че не искам да съм на второ място, трябва да съм на първо. Но все пак. Помпа пауър! Абе, той да не остана един само, не. Ние ги отказахме живота, тия хора. Умри, наше, умри, моля ти се. Умри, остави един кил да е. Близ бе мен. Лохак активейтед. Ейм хака сега. Аха, той тръгна да бяга. А, ти тук ли ще бягаш бе животно такова? Тук ли ще бягаш, а? Няма да се измъкнеш! Ще те хвана където и да отидеш, ей! Мръсник! Не се опитвай да избягаш от картата! Няма спасение от мен! Ех, че съм неточен, бе! Ааа, не! Как мога съм толкова неточен, бе? Иди! Мали! А, къде го обърнах? Тука мога да се избяга. Та карта е малко направена от некадърници, но... Това е друг въпрос. Може ли да ги видим от тука някъде? Да. Зави, бе. Те не ме виждат, мисля, че. Да не ти стана лошо, бе, мен. Изи дабъл, изи дабъл. Отиваме да си направим трипъл. Тука ли сте? Така. Давайте, давайте, още, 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 още. Хе, аз съм взел скила на този нашия. Найс. Мен получава ти се да кажеш. Се тая. Да ме не ми за това. Важно, разпечели ме. Така, уби го. Предполагам, че тук трябва да е и другия. Само предполагам. Той дали не е мигрирал. Аха. Спайдърмен! Вау! Дай си ми армара. Умря. Аз на какъв килстрик съм? Никой не знае. Но съм на много голям. Тука са има някой ще му убие. Предполагам, че ще му убие. Ето. Оф, на малко кръв бях. Нямаше как. О. Тук сега направо му влизам с помпата и долу. What? Уцелих го! И как... О боже, това е толкова бъгава помпа. Никога няма използвайте, не ви я препоръчвам. Тъпо оръжие. Сега ще му влезна в гръб обаче. Той умря. Аха, умрява друг път. Наши е умрял. Къде ще бягаш бе? А, тук ще се запаля. И двамата се убихме, май. What? А, бъгавщина колкото искате. Една минута, пичове! Победата ни е в кърпа вързана. Те припадат се, но не са си пили аспирина. Назад. Аха. Назад, ама друг път. Тука се криете, ей. Това е малко тъпо за спауна, че ни спаунва на различни места. Ние като ги превземе тях, това тук да се премества, бе, объркано е. И е тъпо според мен. Но,
се тая меме устройва, както виждате. И тука се спаунват, и там се спаунват. Където и да се спаунат, няма да избягат от нас. Уху! О, надолу с главата това. Съни много демидж. Пичти си горе, знам. А фак, не те убих. Уби ме. О, боже, боже. Ми... То така е гадно, като ги убиваме много, защото вземем, че се отпустеме и... Просто... Аллах акбар. Easy win. Objective complete. Kill to enemies with intent. Уау. Еми да, аз ги пръстах много по-бързо. Ядаме колко ми е kill day третото. Просто много ми е интересно. Защото мисля, че... Това ми е един от най-добрите дедмачове. Нищо, че сме само двама човека. Изтрепах абсолютно много хора. Но да видим... О, мой, как се... Кълчи, ужас. Извратаняк такъв. Да видиме, еми, kill day 3.13. Това е бахти из руското. Еми хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така, харесайте го след при коментар и се абонирайте за моят канал. Здравейте всеки ден. Боричах с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!